Присъжда на Виктория Георгиева Желева, на 18 години, ученичка от професионална гимназия по селско стопанство и икономика Христо Лотев, Свиленград, за стихотворението на мама. Ето и самото стихотворение. Уж съм вече пораснала, уж съм вече голяма, а душата ми нещо отраскали, първо тичам при мама. И когато внезапно забрули вятър зъл на студено неверие, пак при мама се тихичко сгушвам, топлина и любов да намеря. Щом усмихне се мама лъчисто и светът сякаш миг засиява, тя е лучият вечен и бистър, светлина, вярното рано. Мамо, утре някъде тръгнали, своя път в света да намеря, твоята обич единствена, слънчева, ще бъде компасът винаги верен. Моля Виктория да заповяда при мен, тя ще получи работа, парична награда и подаръци, предоставена от община Свиленград. Наградата връчва отново председателя на журито, господин Николай Петев.